Добър ден от стадион Тича във Варна. Аз съм Милян Енефа. Вие наблюдавате картина от стадиона. Всеки момент футболистите на двата отбора ще излязат на терена Черно море срещу Левски в дербито от 19-я кръг на Ню 7 футболно първенство. След издънката в предишния кръг сините нямат право на повече грешки. Отбора на Илян Илиев се намира на две точки зад лидера Лудогорец, който утре гостува на Локомотив София. Състава на Черно море пък е в затруднено положение. Варненци се намират на незавидното 12-то място с скромния актив от 16 точки. Близко до зоната на изпадащите, така че срещата е важна и за двата тима. Виждате вече Черно море и Левски на терена, предвождани от главния съдия Ивайло Стоянов. Ще му помагат Веселин Мишев и Крум Стоилов. Хубав кадър, дами и господа. Ивайло Стоянов, между другото, беше рефера на двубоя между Черно море и Миньор. Двубой, който се игра на 28 ноември 2012 година. Последният матч, който на моряците вкараха гол в съперникова врата. Стана дума за това, разбира се, в студиото преди матча с Станислав Стоянов, но истината е, че наистина много дълга пауза направиха моряците без да вкарат гол. Черно море продължава да бъде един от най-тежките съперници за гостуване. Георги Иванов Гонзов в момента поздрави публиката на стадион Тича, която продължава да показва търпение и любов към него, независимо от незавидните резултати и лошото класиране в А-група. Наистина Черно море в момента е с равни точки с Локомотив София и само по-добрата голова разлика го издърпала над зоната за изпадащите. Знаете, тази година ще изпаднат 4 отбора, а не 3, както беше по традиция. Така че за моряците всеки матч от тук нататък е изключително важен. Предстои да бъде изтеглен жребия за мача. Гледайте внимателно. Там на гости синьо или жълто. Една от нашите момичета на времето, Натали Трифонова, ще определи жребия за тази среща. Снимка за спомен. Пламен Илиев и до него са фамилника му Георги. Пламен Илиев не започна като титуляр в предишния матч на Левски срещу Монтана, но ето, че сега намира място под рамката. Отново той с капитанската лента на синия тим. Знаете добре, че той беше капитан известно време на Левски, един човек, който е безспорен любимец на синия България. След това обаче при завръщането на Станислав Ангелов и най-вече при назначението на Илян Илиев, Станислав Ангелов получи капитанската лента след всичките скандали около него. Тя естествено беше отнета и отново върната на младия вратар. Наистина един от най-перспективните млади футболисти в България. Хубаво е да кажем същото и за вратари от другата страна, защото Георги Китанов прави феноменален сезон и не случайно е искан от всички водещи клубове. Дори за интерес от Левски се писа през седмицата към Георги Китанов. Другият въпрос е дали той ще има място за развитие в отбор, в който Пламен Илиев е в общи линии сигурният първи избор с добър вариант от пейката като Михаил Иванов. Но това са на все различни теми за разговор. А двубоя е пред своето начало, затова може би е време да ви напомним още веднъж и стартовите 11 на двата отбора. Кои са те? На вратата на Черно море с номер 33 е Георги Китанов, в защита от ясно с номер 25 Сашо Александров, двойка централни бранители 3 Росен Колев и 15 Александър Александров, като ляв бек ще действа с номер 18 Себастиан Комел, с номер 6 Бергонси и Камазола са двойката опорни полузащитници. Мирослав Манолов като дясно криво, Симеон Райков от другия фланг. Георги Илиев ще играе малко зад централния нападател Георги Божилов. За Левски вратар е Пламен Илиев, в дясно на отбраната Дъсни Милдер Везелов и Елиса, двойката централни бранители, като ляв бек ще играе Орлин Старокин, който след дълго време се завръща в титулярния състав на отбора. Даниел Димов и Прохаска са двойката дефанзивни халфове за сините. Василев и Родригес на двата фланга, а Рене Михелич ще трябва да помага на изнесения в предни позиции централен нападател Базил Декарвалио. Усети се много отсъствието на Декарвалио в матча срещу Монтана тогава. Силва започна като титуляр, не се понрави с изявите си, ставаме свидетели на първия сблъсък в двубоя. Матчът ще е интересен и заради треньорското противопоставяне между Георги Иванов, една от емблемите на синия клуб, и Илян Илиев, който започва футболната си кариера именно от Черно море. И в продължение на два сезона беше дори начело на варненци като треньор. Тъч за Левски, Орлин Старокин го изпълни. Трудно се играе тук на този стадион и софийските грандове знаят добре това. Остро влизане на Себастиан Комел. Опита се да играе за топката. Не и според главния съдия Ивайло Стоянов. Усирквания по трибуните. Георги Иванов също търси обяснение от арбитъра.
Не знам дали видяхте, дами и господа, че Комал наистина игра с топката, но игра опасно. Естествено, тук е момента да разберем какъв е точният критерий, който ще използва един съдия за добой. Очевидно това Зивайло Стоянов е нарушение и вероятно той ще го приложи в останалите подобни моменти от мача. Въпросът е, че се забеляза веднага острото начало, желанието хъса за игра на моряците, които бяха надъхани допълнително и от своите фенове. Симеон Райков с жестове подкани публиката да бъде по-агресивна. Изобщо има атмосферата на дерби в този двубой, независимо, че играят един от претендентите за титлата срещу един от отборите, който е на път да изпадне, поне що се отнася до точков актив. Естествено, Черноморе отбор, който има много по-висока класа, но за сега не я показва. Сега атака за Левски в ляво. Забави се малко скоростта на това нападение и топката е пратена в центъра към Даниел Димов. Дъсли Милдър сега притиснат от двама, ще трябва да връща към Пламен Илиев. Интересно е разместването в предни позиции в Черноморе. Стана дума и за това, но ще следим с интерес как ще се справи Мирослав Манолов на десния фланг, където ще се подвизава поне в началото на матча, а Георги Божилов на върха на атаката. Позиция, която определено е по-лесна за Георги Божилов, защото той е играл на тази позиция, като Миро Манолов наистина много рядко може да се сетим за матча, в който е играл на фланга. Стана дума в студиото, че Миро Манолов е остър футболист. Изключително агресивен, влиза смело в един от борствата. Може да избяга от защитника на фланга, така че може би това е накарало Георги Иванов да го пусне именно в тази зона. Черноморе по принцип залага на по-дълги подавания към високия Георги Божилов и той сваля топката с глава към халфовете за себе си, които излизат от задна позиция. Райков. Матчът ще е с по-особен заряд и за него бившият футболист на Левски Симеон Райков. Подобни единоборства ще преобладават, бъдете сигурни. Неадресирано подаване напред, а там няма да има проблеми за Дъсли Милдър. Той не предприема излишни рискове и чисти към централната част на терена. Поредица от единоборства. В крайна сметка всичко завърши с неточния удар на Сашо Александров. Сериозна агитка от София е пропътувала на разстоянието до Варна, за да бъде близо до своя любим отбор. Трябва да споменем отсъствието на Владимир Гаджев, който е с контузия в коляното и това неминуемо ще окаже негативно влияние върху представането на тима. Владимир Гаджев е един от лидерите на този отбор. Знаете добре, че Станислав Ангелов беше изгонен от тима. Той ще бъде върнат най-вероятно в понеделник, но така или иначе и той не е на линия за тази среща. Така се наложиха някои преустройства в схемата на отбора гост. Струва ми се малко ненужни драми в състава на Левски, в оглед на това, че сините в крайна сметка продължават да бъдат един от основните фаворити за титлата. Разликата им, изоставането по-точно от Лудогорец е минимално, така че малко повече като че ли дойде до напрежението в синия лагер. Виждаме поредно сериозно съприкосновение на терена. Станаха доста твърдите влизания само за няколко минути от началото на матча. Пета тече. Видяхме вече и първия жълт картон, който е за Миро Манолов. Поизпусна си малко нервите, като цяло очевиден е подхода на домакините в този матч. Георги Иванов очевидно е накарал хората, с които работи, да влезнат много здраво в този двубой. А тук Мирослав Манолов при всички положения заслужи картона си. Изключително закъснява влизане. Топката вече беше много далеч от обсега му. Така че съвсем логичен жълт картон, независимо от претенциите в първия момент на Миро Манолов. Сега добра възможност за Кари Родригес, който пуска центрена по земя удар и спасяване на Георги Китанов. Ето това беше първият добър шанс за един от двата отбора да отбележи гол. Като че ли обаче самите футболисти на Левски не се чувстваха достатъчно уверени, че могат да отбележат. Прекрасно центрена на Китанов по земя. Струва ми се, че Михелич отправи този удар. Не видях добре или Везелов, но при всички положения изстрелът беше твърде слаб, за да застраши вратата на Китанов. А младия вратар показа добър рефлекс. Между другото, тук е момента да ви кажа, че Черноморе срещу Левски е първият двубой от програмата на 19-ти кръг. С 30 минути по-късно започва срещите Литекс, Ботев, Враца и Пири Гоце Делче срещу Етър. В 18 часа може да гледате по Нюс 7 двубой между Берое и Славия. А утре програмата на кръга представя още 4 двубоя. Ние обаче поглеждаме към Тича, защото след хубаво центриране от фланга се стигна до удар с глава на Георги Божилов, който обаче така и не успя да оцели вратата. Себастиан Комел пък седи камерата. Всъщност може би Комел
е човека, който центрира точно така. А Миро Манолов отново беше замесен в всичко най-интересно. Двамата с Георги Божилов бяха близо един от друг. Може би затова и прецених, че Манолов е стрелял вместо Божилов. Въпросът е, че и Черноморе отговори на атаката с атака, след като Левски първи стигна до изстрел към вратата. Росен Колев в близък план юношата на ЦСКА. Не можа да се наложи в състава на червените, но един от основните футболисти в тима на Черноморе. Ще има ъглов удар в дясно от вратата на Георги Китанов. Кратка суматоха в вратарското поле. Обичайната битка за позиция. Ивайло Стоянов ще поуспокои страстите. Бергонси показва, че играе чисто. Застанал плътно до Прохаска. Ще последва центриране. Доста се позабави изпълнението на ъгловия удар. Чак сега съдийски сигнал. Ето го центрирането. Никакви проблеми за Георги Китанов, който спокойно лови и може да постави началото на контратака за зелено-белите. Хвърля топката в ляво. Даване към Георги Илиев. В превъзходна форма се намира плеймейкъра на Черноморе. Не случайно Любослав Пенев огласува доверие и в националния тим. Пламен Илиев чисти силно в тъч, за да може неговите съотборници да се прегрупират в защита. Комел ще го изпълнява. Комел е един от новите футболисти в отбора на Черноморе. Не се представи на високо ниво от Догорец. Но Георги Иванов твърдо си залага на него. Опит за пробив на Георги Божилов по фланга. Затворен добре от Дъсли Милдер и само корнер. Ето го високия Георги Божилов. Прави впечатление, че от началото на матча Везелов и Елиси го препредават. Не му оставят много празни пространства. В предишната ситуация пък Дъсли Милдер не му остави пространство да пробие и да центрира. Декарвалю също се е върнал да помага в защита. Дископодаване ще последва още един ъглов удар от същата страна. Близо 10 минути от началото на срещата 0-0. Но трябва да сме доволни. Открит футбол демонстрира двата отбора. Феновете на Левски окуражават любимците си, докато Георги Илиев изпълнява корнера. Ето го и неговото центриране. Пламен Илиев, не особено убедителен, и Черноморе повежда с 1-0 за удоволствие на феновете, дошли на тича. Акцентирахме ви върху представянето на Георги Божилов и точно той наказва Пламен Илиев. Черноморе открива резултата. Китанов също вдига победоносно ръце. Изключително интересно започва двобоя. 1-0 за моряците. Това е големия проблем на Левски. Тези статични положения, при които защитата не се ориентира както трябва. Георги Иванов също е доволен. Какво по-хубаво от това за него да се покаже като добър треньор пред бившия си тим. Е, дами и господа, сушата свърши след 28 ноември. Георги Божилов е човека, който прекрати тази ужасяваща пауза без гол за Черноморе. Време беше моряците да вкарат и да го направиха чрез Жоро Божилов. Деветата минута на дербито от 19-ти кръг. Вижте още връж как това центриране на близката града внесе много смут. Тук трябва да кажем, грешката е колективна. При всички положения Пламен Илиев можеше да се намеси по-добре, но имаше твърде много хора пред него, които в общи линии му пречиха. Оставани бяха двама футболисти на Черноморе на метър от гол линията, които да атакуват топката. Да, Георги Божилов я вкара, но зад него имаше още един негов съотборник, който можеше да направи същото. Непростима грешка на отбраната на Левски и най-вече на Пламен Илиев, която довежда до радост по трибуните на тича. А Орлин Старокин да спря при идеята си за пробив на фланга, дори извърши нарушение. Така в деветата минута Георги Божилов откри резултата за Черноморе. Продължава тенденцията лидерите в шампионата Левски и Лудогорец да играят трудно в последните седмици, да срещат сериозна съпротива. Тук настроението на тича е много добро, естествено в по-голямата част от стадиона, защото има и немалка част с привърженици на Левски, които точно в този момент не са особено щастливи, за разлика от хората, които виждате на близък план. Оказва се, че хода на Георги Иванов не е бил чак толкова лош, пускайки Георги Божилов на върха на атаката, след като още в рамките на 9-10 минути отборът вече води. Левски изнася топката, сега тя е в краката на Дъсли Милдер. Връща към Везелов. Отново Милдер. Като че ли има лек смут в действията на сините футболисти в момента, тъй като докато видяхте това повторение, си личеше несигурността в идеята как да се изнесе топката между Везелов, Милдер,
Ели и компания. Сега много елементарна грешка на Везелов, която дава шанс за контрадействие на Черноморец. Забави се обаче Георги Божилов и топката му беше отнета от Мюдър. Мюдър именно е човека, който игра най-често с топката след гола на Черноморе. Очевидно той има характера да реагира след подобен развой на матча. Не бих казал същото за всички от състава на Левски. Виждате тук и че Карвалио се опитва да подвикне с отборниците си, не само на съдята, но малко трябва да се вдигне духа. Този ранен гол за Черноморе очевидно дойде като шок за Левски. Беше се изтеглил Базил де Карвалио на тъч линията, за да поиска топката. Росен Колев веднага до него. Изкара го от централната зона на защитата Базил де Карвалио. Росен Колев явно ще се грижи за опазването на централния нападател на Левски. Сега имат претенции за засада от тима на Черноморе. Няма обаче фак и резултатът е изравнен 1-1. Какъв матч само! В 12-та минута състава на Левски възстановява равенството. Имаха претенции за засада от тима на домакините. Сега и жълт картон в ръката на Ивайло Стоянов. Той е за Росен Колев, който продължава да репликира Ивайло Стоянов. А ние чакаме с интерес повторението. Георги Иванов също му изразява своето недоволство. Спори с Веселин Мишев, асистент рефера. Гледаме внимателно. Ето го подаването. Тук мисля, че засада няма. На една линия беше Базил де Карвалио. След това обаче припаса към него. Станаха известни съмнения. Много любопитна ситуация. Така или иначе резултата е 1-1. Ще трябва да видим още няколко повторения. Гола е на Рене Михелич. Спорен момент в матча. Със сигурност ще трябва да гледаме още няколко пъти това положение, защото струва ми се наистина в първи момент, че останаха много сериозни съмнения за засада. След това обаче от повторението те не бяха съвсем потвърдени. При първото спиране на играта очаквам отново да видим какво се случи в головата атака на Левски, но факта си е факт и това е, че резултата вече е 1-1 след попадение на Рене Михелич. Ето гледаме отново ситуацията. Това е момента на паса. Ето тук е удачният стоп кадър и като че ли има футболист на Левски в засада. Да, и това е де Карвалио. Това е де Карвалио. Продължаваме атаката, след това има отклонена топка с глава. Да, тук при всички положения, поне за мен, засадата е абсолютно на лице, но очевидно съдийската бригада не забеляза, може би, отклонената топка с глава в един момент от атаката. Ивайло Стоянов, рефер, който има сравнително лоша история с дерби мачове, в които често е бил атакуван, но наистина 1-1 и Черноморе отново атакува. Този път центрирането не донесе някакъв успех, но е факт, че моряците отново реагираха. Сега вече има засада и публиката вече е на крака, публиката вече недоволства. Всъщност, колкото и да говорим за Ивайло Стоянов, тук повечето работа, която трябваше да бъде свършена от Веско Мишев, асистент рефер от близката страна, който трябваше да следи при развитието на тази атака, дали има засада или не. При първото подаване към Базил де Карвалио със сигурност нападателя беше зад отбраната на Черноморе, поне според мен. След от друга страна обаче атакуваше Михелич, така че спорна ситуация. Да, след това при отклонената топка към него де Карвалио вече показа с действията си, че няма намерение да участва в атаката, пък Рене Михелич скочи от дълбочина. Може би положението се тълкува като две различни ситуации. Първо при подаването към де Карвалио, след това при отклонената топка с глава. И това накара Веселин Мишев да не вдигне своя флаг за засада. Две различни положения. В крайна сметка резултата е равен 1-1. Вижте, Деяна, че втората ситуация вече е наред. Това е потвърждение на жълтия картон за Росен Колев. В случая, когато Базил де Карвалио се изтегли, Рене Михелич скочи от дълбочина, за да вкара топката във вратата на Георги Китанов. Но при първия пас, още веднъж ще повторя, според мен имаше засада на Базил де Карвалио, не маркирана от главния съдия. Естествено ще търсим мнение на футболните хора тук на стадиона. Факт е обаче, че не трябва да се вторачваме само върху грешките на съдиите, защото и футболистите грешат, и съдиите грешат. Факт е, че в случая наистина, както и Илян каза, според последните тенденции в FIFA, всяка подобна ситуация трябва да се разглежда по-отделно, така че може би наистина Веселин Мишев е реагирал правилно. Крайна сметка по-важното е, че двубоя е изключително интересен и в рамките на 10-15 минути видяхме вече два гола, няколко интересни положения и доста емоции на терена, това, което чакаме от един дерби матч. Стена от двама души построява Китанов. Минутата е 16-та. Опасност пред вратата на Черноморе.
Ето го центрирането над всички и Росен Колев. Още едно подаване в наказателното поле. Комел усети на гърба си присъствието на Гари Родригес и веднага изчисти в тъч. Между другото, Иляна, като че ли покрай всички спорове и гледни точки при гола на Левски, да обърнахме внимание на хубавия завършващ удар на Михелич. Наистина видяхме един много приятен за гледане гол. Това е самата истина. Много елегантно отигра ситуацията Рене Михелич. Хладнокръвно, спокойно. Много емоции на стадион Тича. Ще гледаме внимателно ситуацията с изравнителния гол на Левски и на почивката. А Илян Илиев, прав край тъч линията, дава указания на футболистите си. Георги Иванов също няма да седне. Може да сте сигурни в това. Георги Китанов подновява играта. Топка дълбоко в половината на Левски. Там битката е сериозна. В крайна сметка ще видим центриране отляво. Но топката е напуснала терена преди Себастиан Комел да я прати в наказателното поле на Пламен Илиев. Играта бързо беше подновена. Илян Илиев определено трябва да е доволен и щастлив от това, че отбора му успя да върне гола сравнително бързо. Защото Черноморе е един от най-тежките съперници, когато трябва да се гостува тук на Тича. И ако моряците бяха запазили малко по-дълго своя аванс, щеше да е много по-трудно и много по-сложно за Левски да се върне в двубоя. Общо ли ни срещата започва наново след изравнителния гол на Левски. Станаха доста острите сблъсъци. Два жълти картона видяхме до тук. Единия за Миро Манов, единия за Росен Колев. Струва ми се, че току-що и Сашо Александров отнесе един. Така че домакините трябва да внимават малко повече. Тримат основните футболисти. Вече са официално предупредени. Сега ще последва и опасно центриране в наказателното поле пред Китанов. Шестима футболисти в синьо са или на границата на наказателното поле, или вътре в него. Ето го и центрирането. Топката е пратена към Декарвалио, но Георги Китанов лови на време. След това изпуска топката. Няма нарушение отсъдено срещу вратаря на Черноморе и публиката е бясна на Тича. Други въпрос е дали наистина младия вратар беше бутнат от съперников футболист и това ще бъде видяно естествено от вас, дами и господа, при това спиране на играта. Георги Иванов вече е бесен. Гозо беше готов да нахуя на терена. Гледаме пак, ето момента, в който Китанов улови топката. Поне за мен нямаше неправомерни действия на футболиста на Левски. Това, че Китанов улови топката и сам се блъсна в противников футболист, не значи, че трябва да му бъде отсъждане на нарушение, но знаете, че хората са свикнали при всяко докосване срещу вратаря да се свири. Поне за мен тук наистина съдята беше прав. Гледаме пак все пак, за да бъдем по-категорични. Може би движенията с първо с дясната, след това с лявата ръка на Даниел Димов не бяха напълно чисти, но при всички положения няма нужда от такива нерви. На терена вече е взриво опасно, а странното е, че футболистите все пак запазват добър тон помежду си, докато на трибуните буквално хората са на крака. Гари Родригес овладява топката, чисто му отнета тя, след това е Ли. Даването е към Орлин Старокин, който не е съсредоточен до край, изкарва топката в тъч. Дълга топка за Божилов. Лошо връщане назад. Симеон Райков не можа да се възползва. Гари Родригес, Комел срещу него. Казва се, че срещу Гари Родригес има извършено нарушение. Отново недоволство по трибуните. А наистина с ситуацията при ситуацията, когато беше вън от равновесие Георги Иванов с вратаря Георги Китанов. Мисля, че също нямаше нарушение срещу стража. И правилно Ивайло Стоянов остави играта да продължи. Нямаше как да се отмести Даниел Димов. Сега подаването е към Георги Божилов. Много се накъса играта в последните минути. Нарушение след нарушение. Сега на тревата остава Румен Ели. Той се държи за главата. Мирослав Манолов с ехидна усмивка подминава положението. Но наистина в последните минути играта е спирана неколкократно заради подобни нарушения и сблъсъци.
лошо подходи Миро Манов с ръцете натисна. Румен, нали трябва да е по-внимателен, защото вече има един жълт картон. Може би това беше първото категорично нарушение, за което няма нужда от особено много спорове и дискусии. Тук Миро Манов при всички положения наруши правилата. Дори рискува твърде много, с оглед на това, че вече има жълт картон. Проблемът тук е изцяло в ситуацията, че се събраха 2, 3, 4, може би, малко по-спорни положения, които бяха отсъдени в една и съща посока, но видяхме съдийски критерии. Въпросът е дали той ще бъде повторен в другата посока. Това може да овладее мача, да не го прати в една бездна. Друго нещо, което прави впечатление, че футболистите на Георги Иванов тестват характера на съдята и въпреки тези отсъждания продължават да играят твърдо, продължават да натискат до последно, защото знаят, че рано или късно той може да се огърне и да им позволи малко по-твърда игра. Ето в случая отново виждаме много твърдо нарушение в границата на наказателното поле на Левски. Отново Румейнели е жертвата, а Миро Манов прави поредния си фаул и струва ми се, че съвсем скоро може да бъде изгонен, ако Ивайло Стоянов прецени да покаже малко повече характер. Виждате какво нарушение прави тук Миро Манов. Да, то не е изключително грубо, но е с пълната яснота на футболиста, че той няма как да играе с топката, което поне за мен може спокойно да се категоризира като евентуален картон. При все, че Миро Манов има един, ясна аритметиката. Сега Левски атакува по десния фланг чрез Гари Родригес, който играе от дясно и се отказва лесно за тази топка. Надяваше се, че ще чуе съдийски сигнал. Нямаше такъв и топката излезе в аут. Хубав мач, дами и господа, макар и с всички нерви, с малко повече емоции, отколкото е необходимо. Двата отбора се вкопчиха здраво и се вижда една мъжка битка. Хубаво обаче да се фокусираме върху футбола, а не върху драмите, защото двата отбора са способни на това, както да направят хубав мач, така и да го развалят с поведението си. Росен Колев играе с глава. Топката, макар и случайно, стигна до Симеон Райков. Сега е пратена от Еденилсон към Божилов. Божилов се справя чудесно. Успява да запази и в крайна сметка обаче я загуби и извърши нарушение. Колкото по-твърдо и по-агресивно влизат в единоборствата футболистите в зелено и бяло, толкова по-лесно пък почнаха да падат тези в синьо. Интересно ми е кой от двата подхода ще се окаже по-правилен. Беше в по-лоша позиция в първия момент Димитър Везелов. След това обаче успя да се справи с Божилов и принуди нападателя да извърши нарушение срещу него. Пламен Илиев подновява играта. Сашо Александров безкомпромисен във въздуха. След това Божилов отклони с глава. В тази зона обаче го нямаше Мирослав Манов. И така топката отново е притежание на Левски. Румейн Ели изнася. Дъстин Милдер е свободен в дясно. Румейн Ели се опитва да обърне фронта на атаката, търсейки с дълго подаване Гари Родригес или Де Карвалио. Не става много ясно. Така или иначе, топката е в ръцете на Георги Китанов. Той изчаква неговите си играчи да се изтеглят малко по-напред, преди да потърси с обичайното дълго подаване Георги Божилов. Стана дума, че това е стила на Черно море. Ето и сега топката беше отклонена към Симеон Райков. Дъстин Милдер обаче застана на неговия път. Успокоиха се страстите в последните минути след взривното начало. Орлин Старокин връща назад. Ели към Пламен Илиев. Везелов сега. Даниел Димов добре се откри, за да получи. Отново Димов, бивши играч на моряците. Специалист в отнемането на спорни топки. Добра идея на Румейн Ели. Няма нарушение. Базил Де Карвалио вече няколко пъти се дърпа на фланга. Ниско подаване по тревата. Гари Родригес има възможност. Поколеба се какво да прави. Тръгна да финтира. Може би по-правилното решение беше веднага да отправи удар и това щеше да бъде 2 на 1 за отбора на Левски. Сега Георги Китанов успокоява своите съотборници, защото опасността пред неговата врата беше изключително сериозна. Вижте още веднъж подаването. Двама футболисти на Черно море не можаха да покрият трима от Левски. Гари Родригес тръгна да прибира топката на левия си крак, но аплодисментите са за Комел, който в изключително тежък момент запази самообладание и успя да се справи с ситуацията. Вижте как посегна с десния крак. След това стана лесно за Китанов.
Добри думи заслужава и Роман Прохаска, който можеше спокойно да стреля към вратата, но вместо това видя, че Гари Родригес е в по-добра позиция. Сега Георги Божилов в наказателното поле, но топката така не беше овладяна от централния нападател на Черно море. Ново спиране на играта. Тя ще бъде подновена с нарушение в полза на домакините. И така продължава да се бави играта заради разправиите там. И неразбирателството между Рене Михелич и Вайо Стоянов. При подобни ситуации повечето отбори разиграват топката, докато в Варна тя винаги е центрирана в наказателното поле. Сега възможност за удар на Манолов с левия крак. Той се отказва центриране в при което не се стига до нищо опасно. Симеон Райков прати топката на крака на защитник. След това обаче Левски не успява да се възползва и бързо да изгради контратака. Дъсли Мюдър чудесно изнесе топката. Подаде в точния момент на Карвалио и сега възможност за добри скорост и действия на Левски. Гари Родригес на фланга. Има много време, много място, за да прати топката точно на главата на свой съотборник. Вместо това обаче Гари Родригес разочарова с изпълнението си. И Левски пропиля добър шанс за втори гол в матча. Жълт картон за Даниел Димов. Ивайло Стоянов не се свени да показва предупреждение, когато това е необходимо. Тактически фал на Даниел Димов, защото можеше да тръгне опасна атака за състава на Черно море. Още в нейния зародиш Даниел Димов извърши ето това нарушение. Категоричен жълт картон. Ивайло Стоянов показва ясно, че няма да толерира подобни изяви. Интересното е, че публиката на Черно море не се отнесе с много любов към Даниел Димов. Точно обратното. Някои обидни подвиквания още в началото на матча и сега след жълтия картон буквални обиди към бивши футболист на Черно море. Пресе, че той наистина изкара някакви силни двубои за горяците. Дъсти Мюдър не мина неговото подаване. След това влиза смело в единоборството срещу Симеон Райков. Няма нарушение. Още веднъж подаването към Базил де Карвалио. И според мен тук Иляне имаше чиста засада, защото в момента, в който топката бе отклонена с глава, струва ми се, че не е само де Карвалио, но и Рене Михелич беше в засада. В момента, в който Прохаска удря топката с глава и двамата са в засада. Естествено ще огледаме пак, може би, и на почивката. Ще търсим мнение на други хора. Но точно в момента, в който бях почти сигурен, че Ивайло Стоянов и неговата бригада отсъдила правилно нарушението, като че ли се разубедих тук с това повторение, защото само за няколко секунди Де Карвалио и голмайстора Михелич, които са зад защитата, се прибират най-вече заради движението на защитниците и изглеждат, че наистина са в редовно положение. Както и да е, това е положение, което вече няма да бъде върнато. Играта продължава с атака за Черно море. Отново нарушение в наказателното поле или по-скоро засада. Има футболист на Черно море в засада, а преди секунди трябва да отбележим и жълтия картон на Рене Михелич на голмайстора в двубоя. Ели вкарва топката в центъра. Везелов отново към Ели. Губи се от началото на срещата Василев. Бившият футболист на Миньор Перник. Малко топки стигат до него. На другия фланг Гари Родригес е далеч по-активен. Направи няколко хубави пробива. Ново подаване в центъра към Прохаска. Той връща към Ели. Добре са прибрани в своята половина моряците. Няма празни пространства в тяхната защита. Сега нарушение. Само устна забележка. Сериозен спринт направи Ивайло Стоянов, за да отиде до Бергонси. Това нарушение заслужаваше картон. Просто не знам докъде ще докарат футболистите на Черно море, ако продължават да играят по този начин.
Данилсен Бергонси беше човека, който току-що извърши класически фаза картон. Сега това центриране не затруднява Георги Китанов. Виждате и притежанието в този двубой. Левски има солидно предимство в това отношение, но резултатът е равен 1-1 след попаденията на Георги Божилов и Рене Михелич. Хората на Георги Иванов обаче трябва да внимават малко повече в действията си в защита, защото се събраха нарушения, събраха се картони и колкото и да показват мъжество с своя стил на игра, трябва да имат едно на ум, че моряците трудно ще измъкнат повече от точка, ако завършат матча с човек по-малко. Левски отново се опитва да гради атака, нещо, което трудно се получава до този момент на сините. Между другото, видяхте и владението на топката. Той е в такъв бонус за Левски, точно заради тези продължителни пасове между защитниците. Не толкова, че сините контролират напълно мача. Сега е Данилсон към Комел. Лоша комуникация и тъч за Левски. Билдър обаче не бърза да го изпълни. Най-накрая поднови играта. Мирас Михелич, отново Милдър и топката е върната чак до Везелов. Ели. Все още не е агресивно пресиран, в крайна сметка обаче Черноморе успя да отнеме топката при паса. И след това, това не е нарушение според Ивайло Стоянов. Играта ще бъде подновена с тъч полза на Левски, но отново в собствената половина. Сините не могат да изкарат играта в половината на Черноморе с последователни подавания. Това, което успяха да направят при гола, беше една дълга топка към Декарвалю, може да би пратена, но овладяна от Михелич. С игра най-доброто положение беше пропиляно от Гари Родригес преди малко. Същото въжи, разбира се, и за Черноморе. Моряците стигнаха до гол след центрирана топка, а от игра трудно създават положение до тук. Божилов. Добър контрол на топката. Увлече се малко Георги Божилов, но спечели нарушение за своя тим. Ще бъде повторно изпълнението на този фаул. Симеон Райков също не можем да видим да бъде твърде ефективен срещу бившия си тим. Стана дума, че човека, който играе вместо него на левия фланг на Левски, Милен Василев, също се губи. Интересно е как се стигна до това решение. Райков, който в общи линии почти се беше адаптирал най-накрая в Левски, да бъде пратен във Варна за сметка на Милен Василев, който също ще има нужда от подобна адаптация. А сега има проблем на терена с футболиста Черноморе. Това е Миро Манолов. Да видим какво се случи. Димов отново беше замесен в ситуацията. Мисля, че усука коляното си сякаш Мирослав Манолов. Припомням ви, че той имаше две операции на колената през годините. Все тежки контузии, скъсани кръстни връзки. Дано сега му се размине по-леко. Състоянието му не изглежда никак добро. С помощта на медицинския екип Манолов ще бъде качен на носилката и след това изнесен от игралното поле. През аташето на Левски Кирил Улев гледа внимателно случващото се на терена. Кол Мирослав Манолов е скаран на носилка. От жестовете, които прави Манолов, по езика на тялото му разбираме, че явно той няма да може да продължи, но нека не бързаме. От една наглед на ситуация, която не предразполагаше подобна контузия, Манолов получи тази травма. Джентълменски Божилов връща топката на сините. Времено домакините в намален състав с 10 души на терена. За съжаление, Иляне, се потвърдиха две неща, а именно, че неприятните, тежките, каквото и определено да сложим, контузии, се случват обикновено в най-нелепи ситуации. И другото, разбира се, лошия късмет на Миро Манолов, един от най-симпатичните и трудолюбиви хора в българския футбол. Просто не може да се отърве от контузии. Сега обаче е на крака и може би ще продължи този добой. Наистина се надяваме съвсем искрено той да бъде добре след всичко, което преживя през последните години. Серия от операции, тежки рехабилитации. Сега го виждам отново да се не завръща на терена. Това наистина е добра новина. Публиката на Черноморе
скандира името на Сашо Александров. Предполагам, че става дума за десния защитник, а не за централния. Но и това трудно може да се установи. А Георги Китанов най-накрая подновява играта. Междувременно Милен Василев и Гари Родригес смениха своите места на терена. Василев мина на десния фланг. Отляво ще играе Гари Родригес. Явно Илян Илиев е дал указания на своите футболисти да направят тази вътрешна рокада. Позабави се изпълнението на фала. Топката стига до Георги Илиев. Той е футболист, който може да измисли нещо интересно. Влече се в индивидуална игра, все пак намира начин да пусне в ляво, където е Симеон Райков. Неговия шут е безкрайно неточен. Топката минава високо над напречната града на Пламен Илиев. Откри се пространство пред Симеон Райков. Шутира с левия крак от място. Не може както трябва да намери топката, така че да изпрати в очертанията на вратата. Един на един, а малко повече. 5 минути остават до края на първата част. След като Георги Божилов откри за моряците в 9-та минута. Рене Михелич успя да изравни. Сашо Александров изпълнява страничното хвърляне. Дълго време беше извън терените заради наказание. Сашо Александров в един матч точно срещу Левски. Замеси се в една комична ситуация, изблъсквайки главния съдия. Върна се в игра едва в предишния кръг при загубата на Черно море срещу Славия на Овче купел. Поредното нарушение. Сашо Александров изсипва топката в наказателното поле. Кратко разбъркване. Точно на границата на пенала. Лен Василев също се е върнал да помага. Георги Илиев има възможност да шутира. Прави го. Прекалено слаб изстрел, който няма как да затрудни Пламен Илиев. Националът беше в добра позиция, но топката беше удобна за изстрел с левия крак и за това може би не се получиха нещата с Жоро Илиев. Безспорният номер едно футболист на Черно море в последното, може би, десетилетие. Независимо от успехите му в Локомотив, Пловдив най-вече, през това му в ЦСКА, той винаги ще си остане символ на варненския футбол. А ето, че моряците отново атакуват. Прекрасен диагонален пас към Симеон Райков. Добро овладяване от крилото. Върната топка на границата на наказателното поле. Тогава обаче вече защитата на Левски реагира. Известно съживяване в двата отбора в чисто игрови план. След един на един, което дойде в 12-та минута, нещата малко се понакъсаха. Фалове, нерви, емоции. Сега отново малко повече футбол. Себастиан Комел бе човека, който трябваше да отправи този удар, но се позабави. А и трябва да кажем, добре реагира отбраната на Левски, макар и с малко закъснение. Имаше адекватна реакция. Изключително емоционални са днес Илян Илиев и Георги Иванов. Два символа на Левски. Един срещу друг. Виждате, че нарушенията на Черно море са повече от тези на Левски. Нещо, което едва ли ви изненадва с оглед на това как върви матча. Прохаска и Везелов не се разбраха много добре. И топката е в краката на футболистите на Черно море. Отново диагонален пас към Райков. Също това е Георги Илиев, който извърши нарушение на тъчлината срещу Дъсли Милдър. Георги Илиев не си поплюва. Много любопитен футболист. Много възпитан човек и това, което прави най-много, най-сериозно впечатление при него е, че той е някаква странна комбинация между типичен дефанзивен халф, който може да влезе в всяко единоборство остро, твърдо, без да отстъпи крачка назад. В същото време има изключително добра техника, хубав контрол на топката, може да изведе свой съотборник, може да отбележи изобщо едно много любопитно, много ценно съчетание от различни качества и точно това е може би причината, поради която Любослав Пенев започна отново не просто да го вика в националния отбор, а да разчита на него във важни матчове, каквито бяха последните две световни квалификации за България. Може би и за Георги Илиев ще бъде по-лесно, ако в Черно море се вкарат малко повече инвестиции, за да играе с повече класни съотборници, но това е тема на доста по-дълъг разговор. Отново Левски не успя да изнесе топката. Просто не се вижда как сините могат да стигнат до игрово положение пред вратата на Китанов. Сега добра работа на Божилов, който отне топката. Везов ми се струва малко разколебан.
Топката е центрирана в наказателното поле, където обаче няма достатъчно хора в зелено-бяло и не се създадоха проблеми за Пламен Илиев. Атака по фланга за сините. Хубав авантаж пуска рефера Ивайло Стоянов. Прекрасен поглед върху играта, въпреки че Орлин Старокин беше фаулиран. Топката остана притежание на неговия отбор. След това обаче нищо не произлезе от атаката на гостите. И сега домакините на свой ред тръгват напред чрез Симеон Райков. Той комбинира с Божилов. След това остава да лежи на тревата. Дали беше ударен в лицето Райков? Манолов. Чак сега играта е спряна. Няма смисъл от подобни разправи. Беше маркирана засада. Удобен момент Ивайло Стоянов да се увери какво е състоянието на Симеон Райков, който претендира, че е бил ударен в лицето от свой съперник. Труден матч за ръководене. Изправя се бързо Райков. Забави се подновяването на играта. Няма нищо сериозно с Симеон Райков. Ето я ситуацията. Не, мисля, че Дъсли Милдер не е направил нещо нередно срещу Симеон Райков. Вярно е, посегна с лявата ръка, но тръгвайки да гардира топката, така че всичко е в рамките на нормалното. Базил де Карвалио към Димов. Ще помоля колегите в края на полувремето още веднъж да видим повторение на изравнителния гол на Левски, с който състава на Илян Илиев се върна в матча. Даване в ляво. В удобен момент ще ви покажем още веднъж повторение. Всеки сам за себе си може да прецени. Ситуацията наистина е дискусионна. Центриране в наказателното поле, където Росен Колев е взел отлична позиция. Прекрасен усет за пласиране има този защитник. Винаги знае и предугажда ситуациите, къде трябва да застане. Умее да изнася топката. Въобще един завършен бранител е Росен Колев. Ето още веднъж стоп кадъра на подаването към Базил де Карвалио. Наистина много трудна ситуация. Поне според мен Базил де Карвалио, макар и с малко тук е в засада. Вече топката, след като беше отклонена с глава, мисля, че Рене Михелич изкочи от дълбочина и тогава нещата са редовни, но ще гледаме това положение още веднъж и на полувремето. Сега отново феновете на Черно море изразяват недоволството си. Тъч за варненци. Себастиан Комел стабилно уплътнява левия фланг. Георги Илиев. Милен Василев му отнема. Каска. Не се получи подаването към Милен Василев. Всеки момент ще ви информирам какво е добавеното време на първата част. Доста беше накъсана играта през първото по време, така че може би ще видим допълнително време около 2 минути. Танов. Един от редките случаи, в които Божилов беше надскочен от Даниел Димов. Много чисто скочи и Димов. Успя да се справи с високия Божилов, а след това Комел изпраща топката извън терена. Точно така, 2 минути допълнително време на първото полувреме. Дъсли Милдер ще изпълнява тъча. Върля към Базил де Карвалио. Георги Илиев играе с глава, след това Симеон Райков го търси. Много Симеон Райков. Добра техника, овладя топката далеч напред към Божилов, който притеснява Везелов. Той много правилно с едно докосване в тъч. Люта битка водят помежду си Везелов и Георги Божилов. Пламен Илиев в близък план. Можеше да се намеси и по-добре при гола на Божилов, при онова изпълнение на Глофудър. Райков технично с външен фалс към наказателното поле, където Мирослав Манолов беше заел добра позиция. Нямаше обаче какво да стори с гръб към вратата и подаването на Симеон Райков.
беше от най-добрите, защото Манов просто нямаше как да овладее тази топка. Дани Родригес иска. Сашо Александров безкомпромисен в такива единоборства. Топката стига до Пламен Илиев. Много здраво са се захапали и двата отбора, казано на футболен език. Никой не отстъпва. Така се играе за победа. Сашо Александров дава към Камазола. Без да блести, Камазола върши страшно много работа в дефанзивната част на играта на моряците. Опорният полузащитник на зелено-белите, много близо до четворката защитници, обира луфтовете. А така остава много голямо пространство за Георги Илиев, който на практика е освободен от дефанзивни функции. Естествено, че Георги Илиев влиза в единоборство, когато трябва да отнеме топката, но трябва да има футболист като Камазола. А това е нарушение срещу Мирослав Манов. Статично положение пред вратата на Пламен Илиев. За топката Георги Илиев. Стена от двама души срещу него. И усезаемо присъствие на футболисти на Черноморе. Сините се опитват да изтеглят съперника си. Да дъгата на наказателното поле. Дали няма да тръгнат да теглят и на изкуствена засада гостите? Не. Върнал се Базил де Карвалио. Прекрасни действия в защита и предпоставки за контратака на Левски. Ако изнесат бързо топката, съвсем самичък в дясно спринтира Милен Василев. Позабави се Гари Родригес, вече се затвори край тъчлинята. Сашо Александров се прибра, все пак Гари Родригес го елиминира. Ниско подаване, върнаха се обаче защитниците на Черно море и Росен Колев се справи с това положение. В този момент Ивайло Стоянов дава края на първата част. След изключително интересни 45 минути отборите на Черно море и Левски се оттеглят на почивка при резултат 1-1. Как се стигна до този развой? Черно море поведе в 9-та минута. Георги Илиев центрира топката на първата града, където Божилов я насочи. Не особено убедителна намеса на Пламен Илиев. Двама футболисти на Черно море бяха непокрити. След това подаването към Базил де Карвалио, който по-моему беше в засада в първия момент. А след това при отклонената топка с глава към Рене Михелич се вижда, че Михелич също е в засада. Така че този гол на Левски определено не е редовен. Останахме с впечатление, че Михелич е изкочил от дълбочина. Повторението. Ето ни отново натича за второто по време на матча между Черно море и Левски. Сините изравниха след гол от засада. Още при първото подаване към Де Карвалио имаше засада. След това топката беше отклонена с глава и не един, а двама футболисти, Михелич и Де Карвалио, с по около метър зад последния в защитата. Не един, а двама души, повтарям още веднъж. По-чиста засада от тази, здраве му кажи. Не знам защо Веселин Мишев, който беше в отлична позиция, подмина ситуацията, не вдигна своя флаг и така Левски изравни след гол от засада. Момент, който влияе върху мача няма как. Черно море беше повел преди това в 9-та минута с попадение на Божилов. И така двата отбора подновяват битката помежду си при резултат 1-1. Една смяна извършва треньора на гостите Илиан Илиев. Кристовал Рамос се появява на терена вместо Милен Василев. Наистина в първия момент се създаде впечатление, че изкача от дълбочина Рене Михелич. Нищо подобно. Той се намираше поне с метър зад последния в защитата на Черно море и отбеляза гол от засада. Черно море Левски 1-1. Съвсем предвидима смяна извърши Илиан Илиев. Милен Василев изигра доста слаб матч през първото по време. Трябва да кажем, че това бе първото му включване като титуляр за Левски. И може би наистина напрежението и отговорността е дошла малко в повече на този млад футболист. Кристовал Рамос е един от безспорно качествените футболисти на сините, който обаче често упрекван, че се губи в големи периоди от двубоите и се самоизолира. Да видим дали през второто по време на двубоя между Черноморе и Левски Рамос ще загадне за огромния си потенциал, защото той е много качествен играч наистина. А му се насъбра немалко и на него. В общи линии той беше, може би, втория най-голям виновник за неуспехите на Левски в последните седмици, след като Станислав Ангелов беше отстранен първоначално от отбора. Както и нам ви каза, може би ще бъде върнат съвсем скоро, но може би Рамос бе втория човек, който отнесе най-много критики и говореше се, че е получил устно предупреждение, че съвсем скоро същата съдба може да го последва като на Станислав Ангелов. Интересно е да видим дали на почивката новата треньори са успяли да внушат на своите футболисти да търсят малко повече футбол и по-малко разправиите. Но като цяло тона беше определено в рамките на ферплея.
между играчите на терена, публиката и съдията. Това са двете неща, които поизнервиха малко обстановка. То какъв пас с външен фаус на Георги Божилов. Малко дълъг дойде той, но подобни неща ни впечатляват. Просто не са много хората у нас, които могат да подадат подобна топка без да гледат в краката си с външен фаус, извеждащо в перспектива. Малко подобни играчи имаме. За това може би трябва да ги ценим повече. Левски би трябвало да изглежда по-опасен с Рамос. Още веднъж прекрасното подаване на Божилов през центъра на защитата. Малко дълга, наистина дойде топката за Симеон Райков и Пламен Илиев улови. Георги Божилов е ценен с това, че освен на върха на атаката умее да играе и зад нападателя. На подобни пасове изострят атаките на Черно море. До сега Божилов пресира Орлин Старокин, който обаче спокойно подаде към Базил де Карвалио, който хубаво обръща фронта на атаката към Кристовао Рамос. Опит за пробив на Рамос, не трепна обаче Гомел, много стабилен. Веднага дълга топка за Божилов. Орлин Старокин прибира навътре. Връща към Пламен Илиев и отново Старокин. С завидно самочувствие играе Орлин Старокин. В изказване преди мача той заяви, че отбора на Черно море не би трябвало да представлява проблем за сините. На всякакъв терен Левски би следвало да победи този съперник. Виждам обаче, че задачата на гостуващия отбор не е никак лесна днес. Георги Китанов ще прикови играта. Ще сигнал за засада. Феновете на Левски знаят добре, че сините нямат право на повече грешки в шампионата. Жилов отклони с глава към Миро Манолов. Нищо сериозно за Пламен Илиев. Миро Манолов може да бъде полезен на фланга, но до този момент почти не успява да направи някой пробив. Истината е, че с този ход се цели повече изненада, отколкото нещо опасно. О, какво влизане? Това може би трябва да бъде директен картон. Двама футболисти на тревата от Левски. Много остро с бутоните напред. Типично в стила си Сашо Александров направи една класическа балтия. Надявам се, че ще видим хубаво повторение. Не за друго, защото заради своята репутация Сашо Александров, който е изписал на екипа си Емилов, най-малкото за да се различава от съименника си, е свикнал да прави подобни неща. Не, това определено не е ситуацията, която ще видим най-добре, защото имаше две поредни нарушения. Да видим какво реши Ивайло Стоянов. Ще показва ли картони тук или не, защото той беше на път. Достави ситуацията да продължи без фаул. Ето това е моментът. След като има нарушение срещу Де Карвалио, Сашо Александров се хвърли с бутоните напред в краката на съперник. А и още в първи момент срещу Базил де Карвалио посегна зад гърба му. Въобще нямаше как да играе с топката Сашо Александров. Вижте пък това влизане с бутоните напред в краката на Даниел Димов. Спокойно главният съдия можеше да изгони Сашо Александров за това нарушение. Аз мисля, че подобно влизане с бутоните напред не бива да се толерира. Ивайло Стоянов обаче не предприе необходимите мерки. Много тежък матч за ръководене. За пореден път Ивайло Стоянов има късмета да попада все на дербита, все на матчове, които предизвикат много реакции, много коментари след края им. Отново подобно изпълнение. Този път обаче Камазол е човека, който прави нарушението. Като че ли футболистите на Левски усетиха, че нещата са доста сериозни като подход от съперника и в крайна сметка трябва нещо да се промени. В началото на двобоя видяхме три бързи картона за Александров, за Миро Манолов и струва ми се за Росен Колев. Сега и Камазол получава такъв. Нещо трябва да се промени в подхода на футболистите на Черно море, защото така не може да се продължава. Забележете какво влизане с бутоните напред. Тук топката може и да се търси, но не се намира. Абсолютен късмет, че след като бе чукната топката от крака на Камазола, малко се уби от силата, от натиска на десния крак на Камазола, защото иначе можеше да последва брутална контузия. Не знам,
харесвам и струва ми се всички футболни фенове харесват духа, традицията, историята на Черно море, но подобни влизания, които се случат тук всяка седмица, няма кой да хареса. То само в рамките на минута двама футболисти на Черно море подходиха по един и същ начин и сега напрежение пред вратата на Георги Китанов. Акробатично изпълнение на включилия се Дъсни Милдер. Иронични подмятания по трибуните за Дусба. Още веднъж. Имаше нарушение в атака според мен, защото Дъсни Милдер дигна високо крака си срещу Росен Колев. А наистина влизанията, поредните на Сашо Александров и Самуел Камазола, бяха брутални. Китанов. Божилов за пореден път към Манолов и отново Божилов. Добре задържа. Има нарушение срещу него. Гостите ще отговорят. Добре задържа топката Георги Божилов. След това посегна в гръб Роман Прохаска. Ето това са моментите на Черно море. Статични положения, пратени топки в наказателното поле. Защото струва ми се Левски има малко игрово предимство, особено в началото на второто по време. Безобразно центриране и късмет за Черно море, че сините не успяха да направят бърза контратака. След центриране се стигне и до първия гол в матча. Момент, в който и Пламен Илиев не се намеси особено добре. Играят добре организирано в защита. В общи линии се пропукаха на два пъти. Един път бяха наказани при гола на Михилич и втория път пропуска на Гари Родригес, който се забави много, но само две по-сериозни положения за Левски през първото по време. Черно море с единственото си сериозно положение отбеляза гол. Дерби настроението обаче се запази на тича. Стадионът е почти пълен. Изключим, разбира се, една буферна зона между двете агитки. А моряците, между другото, не бяха допускали гол от столичен съперник на Тича през този сезон. Мрене Михилич, автора на първия гол, вкаран във вратата тук на този стадион на Черно море от отбор, който е от София. Любопитна, макар и не толкова важна статистика. А ето, че този пробив по фланга завърши повече от разочароващо. Гари Родригес не се чувства очевидно достатъчно добре днес. Той е един от малкото поводи за удовлетворение от сините фенове спрямо селекцията, която бе направена. Категорично до този момент оценяван от всички, че е трансферно попадение. Да видим обаче доколко време ще запази тази добра форма. Днес като че ли дава няколко заявки, че тя е тръгнала малко да пада. Сега Божилов отколява топката с глава. Миро Манолов е изпреварен от Мюдър. Отново Божилов. Добра работа на Ромен Ели, но има нарушение в полза на Черно море. Може би това е начин на Заивайло Стоянов да овладее матча. Да занижи малко критерия си за нарушение и да свири по-лесно фалове, за да макар и да рискува да накъса играта, да покаже на футболистите, че трябва да се пазят един друг. Еденилсон Бергонсвит центрира, отклонена топка с глава от Жоро Илиев, след това обаче няма кой да овладее. Миро Мролов бе човека, който игра с глава, но като че ли моряците отново се съживиха в игрови план, най-вече заради това, че се опитват да владеят топката малко по-дълго, нещо, което се случи в края на първото по време. Сега, след няколко минути от второто, отново се опитват да наложат своята воля, да играят по-често с топката, да не оставят Левски да диктува темпото. Дъсни Милдер с добра намеса. Георги Божилов се опитва да му отнеме след това твърдо влизане на Орлин Старокин в рамките на правилата, естествено. Божилов взе високата топка срещу Димов. Манолов сега. Сашо Александров. Зад към Росен Колев. Те се упражняват гостите.
лошо подаване към Гомел. Топката дойде зад гърба му. Все пак левия бек на Черно море се справи и атаката на варненци продължава до този момент. Маркирано е нарушение и поредният жълт картон в ръката на Ивайло Стоянов. Той е за Дъсни Мюдер. Закъснял шпагат на Дъсни Мюдер срещу Симеон Райков. Добра възможност пред вратата на Пламен Илиев. Централните бранители Росен Колев и Александър Александров търсят позиция пред наказателното поле на Левски. Там естествено са още Живов, Руслав Манолов, а Симеон Райков ще изпълнява статичното положение. 58-ма минута. Сигнал на Стоянов. Центриране на Симеон Райков. Какви проблеми за Пламен Илиев. Той веднага търси с дълго подаване. Гари Родригес. Може Гари Родригес да избяга от защитата на Черно море. Това е добър шанс за отбора на Левски. Удара по диагонала на Родригес излиза в аут. Ето как защитата на Черно море не се ориентира. Всички бяха в половината на Левски. Пламен Илиев, аплодисментите са за него, защото демонстрира отличен поглед върху играта. Веднага изпрати топката в предни позиции, където за Гари Родригес не беше проблем с добрата скорост на техника, която притежава да избяга от бранителите в зелено-бяло. Ето как успя да поведе топката с гърди, със самото поемане си я нагласи в позиция, така че веднага да отправи удар. Сашо Александров закъсня да го покрие и шанс за Георги Китанов. Абсолютен късмет за Китано, защото удара на Родригес беше крайно несполучлив. Иначе тук спокойно Левски можеше да стигне до пълен обрат в мача. Илян Илиев не случайно реагира с жестове на разочарование, след като видя къде отива топката. Илян Илиев сега е изпусна и нервите си заради отсъждане на Ивайло Стоянов. Пак ще има много приказки за съдята след мача. За съжаление, разбира се, но истината е, че Левски пропусна златен шанс да поведе Артича. И то в момент, който можеше много, много тежко да удари в психологически план своя домакин и своя съперник. Сега обаче резултатът се запазва един на един. Едерилсон Бергонси праща топката на крака на Мюдер, вместо да намери съотборник. След това е спрял на неговия пробив в абсолютно нарушение, тактически много правилно, но то ще доведе до поредния картон в матча. Мисля, че Кома е човека, който ще го получи. Точно така, левия защитник на Черно море става поредния футболист, предупреден официално. В общи линии почти цялата отбрана на Черно море вече е предупредена, включително и Камазола плюс Манолов. Изобщо доста опасно става от тук нататък за Георги Иванов и неговите футболисти. Той в резерв разполага с някои интересни имена. За тях след малко да видим дали Левски няма да търси директно центриране от своята половина, нещо, което не говори много добре за игровия почерк на отбора, но както и казах, тези анализи ще оставим на специалистите. О, тук може да стане опасно. Дъсни Мюдер застана здраво с тяло. Струва ми се, че наистина много лесно падна Симеон Райков. Ще гледаме повторение, но поне първото ми впечатление е, че Симеон Райков падна изключително лесно. Дъсни Мюдер е защитник и в крайна сметка естествено трябва да му попречи. Не може да го остави така. Левски сега отговаря с атака, но също не е сполучлива. Ако Райков бе направил повече, за да стигне до тази топка и тогава бе докарана ситуацията до нарушение, да, тогава можеше да има повече претенции, можеше да видим дори и червен картон. Сега обаче Мюдер в общи линии си помогна съвсем леко с дясната ръка, а Райков падна при първото съприкосновение. Естествено, не ангажирам никого с моето мнение, поне за мен тук ситуацията бе напълно редовна. Лошото е, че отново фокуса ни е върху нещо в страни от футбола. Футбола, който двата отбора могат да играят, но по незнайни за мен причини рядко успяват в този добой. При всички положения обаче второто по време е доста бързо, доста агресивно. Така че могат да бъдат доволни както хората пред екраните, така и зрителите в Варна, които са дошли на тича. Прекрасно време днес, между другото, за футбол, за едно дерби. В 18 часа не пропускайте да видите и матча между Перо и Славия. Ще го изучим по News 7. Черно море отново владее. В това отношение, като че ли има някаква промяна, Иляне. На второто по време Черно море се опитва да бъде по-активният отбор, който държи повече топката.
Да, опитват се домакините с разигравания в центъра на терена да изтеглят малко по-напред сините и така да се отворят празни пространства за Божилов и Манолов. Нещо, което не видяхме в играта на отбора, воден от Георги Иванов през първото полувреме, когато се разчиташе предимно на дълги топки. А виждаме, че в отбора на Левски ще се ви подготви смяна. Жоао Силва маха тренировъчния си екип. Вярно ще се появи на терена. Равенството няма да бъде добър резултат за състава на Илян Илиев в битката за шампионската титла с Лудогорец. Още едно нарушение. Вдига ръце Комел. Знаете добре, той вече има един жълт картон. С това Орамос пострада. Бързо обаче се изправя португалеца. Няма време за губене. Дъстлими удар към Де Карвалио. Не е затруднен по никакъв начин Георги Китанов. Георги Китанов влезе в нашето полезрение след поредица от силни мачове за отбора на Черно море. Утвърди се като един от постоянните играчи на този тим. Притежава блестящ рефлекс. Чен нюк за пласиране. Усеща се, че няма проблеми и при центрираната. Безадресно подаване напред. Няма как Георги Илиев да стигне до топката. Жоао Силва получава последни указания от Илян Илиев. Да видим дали Илян Илиев ще предприеме пълен риск, пускайки в игра Жоао Силва и вадейки от терена някои от своите халфове. И пък Базил Де Карвалио ще отстъпи мястото си, предстои да разберем. Подаване на проказка към Кристовал Рамос. Лошо си поведе топката Кристовал Рамос, след като елиминира един футболист на Черно море. И сега дава възможност точно от лявата зона варненци да измислят нещо интересно. Симеон Райков обаче върна жеста на Кристовал Рамос и Даниел Димов владее. Слаб матч от тук за Симеон Райков. Слаб матч и за Базил Де Карвалио, който е изключително изолиран от играта на Левски. Няколко пъти, когато се върна да помогне при центрирания, изобщо го видяхме да играе с топката. Иначе трябва да отбележим обаче, че Де Карвалио е такъв тип футболист, че рядко се откорява с много активност, с много чести докосване на топката. Той обаче има изключителен голов нюх. И умее някак си винаги, дори в подобни двубои, да изкача на голови позиции. Нещо чудно, ако преди малко не Гари Родригес, а Карвалио бе в това хубаво положение. Вече резултатът да беше 1-2. Ето я смяната, за която ви каза Илян. Излиза централният защитник Димитър Везелов, дами и господа. Много интересно решение. На негово място Жоао Силва. Вече сериозен риск от страна на Илян Илиев. Ясно е, че ще има преустройство. Поне за мен много рано в матча се стига до такава смяна, за да може Левски да остане с трима защитници. По-скоро Даниел Димов ще се върне в центъра на отбраната да партнира на Ромей Нели. И така Левски просто ще се лиши от един от своите халфове, както прогнозира Илян. Играта беше подновена след малко нерви между Гари Родригес и Сашо Александров, като че ли всичко е готово да продължи. В крайна сметка не могат да се разберат и Вайло Стоянов и неговия асистент Веселин Мишев. За кого е този тъч? О, господи, може ли за подобно нещо да се бави толкова време играта? Определено това няма да е матча, който Веселин Мишев ще се спомня с удоволствие в кариерата си. След засадата, която пропусна при гола на Левски и тук тази комична ситуация с Ивайло Стоянов, която така не се уточниха тъча, за който двата отбора трябва да бъде отсъден. Имаше ли тук повеждане с ръка? Не според рефера. Играта продължава. Топката в краката на Родригес. Върната е на фланга отново и там няма нарушение май. Точно така. Само тъч за Черно море. И Ивайло Стоянов вече се чуди как да угоди на двата отбора. Заедно с Веселин Мишев. Може би забравили, че идеята на тяхната професия не е да угаждат на някого, а да отсъждат това, което виждат. Георги Иванов и Илян Илиев така и не седнаха. Особено сега, в последните няколко минути. Много експресивни. Много емоционални. Росен Колев праща топката силно напред към Божилов. Той оставя за Миро Манолов. Новата ще пресират Ели.
Французина обаче без проблеми изпраща топката далеч напред. Който може да спука топката двата отбора, ако продължават така да я ритат. Сега добър шанс за Левски. Жоао Силва към Кристовал Рамос. Рамос. Много лесно беше спрян Рамос от Комел. И тук ще има нарушение. Дали ще има и картон обаче? Не. Контрата на Черно море нямаше как да продължи след бързия фаул още дълбоко в половината на моряците. Прохаска го направи. От така наречените задължителни фаулове е това. Даването е към Манолов. Няма сигнал за засада. Излиза обаче на време Пламен Илиев. Дали не си помогне и с ръка вратаря на Левски? Георги Иванов се хваща за главата и влиза на терена. Феновете на Черно море искат нарушение. Това, кое игра с ръка означава червен картон за Пламен Илиев, но главният съдия не отсъжда нищо. Георги Иванов е побеснял, а ние чакаме с интерес повторението. Веселин Мишев вече се издъни в една ситуация, когато не маркира очевидната засада на Рене Михилич при изравнителния гол. Сега гледаме внимателно какво се случи. При всички положения Ляна има изгорен човек от щаба на Левски. По-важното обаче дали има игра с ръка. От това повторение няма как да разберем. Гледаме пак. Ами май дясната ръка на Пламен Илиев е тази част от тялото му, с която топката беше поведена. О, да. Да, има ръка. Игра с ръка. Другия въпрос е обаче точно къде се намира Пламен Илиев. Защото той скача от границите на наказателното поле навън. В момента, в който топката го удря, е важно дали той е вътре или навън от наказателното поле. Като цяло поредната спорна на ситуация. Георги Иванов, по принцип, знаете много добре, е емоционален. Гледаме пак, като че ли обаче може и да има засада тук. Спорно положение изобщо. Гледаме отново. Ето момента на игра. Точно на границата, но ми се струва малко отвън. Вече. Трудна ситуация за преценяване. По-скоро тук имаше игра с ръка на Пламен Илиев при непозволени обстоятелства. Въпросът е, че Георги Иванов реагира още по-бурно от обичайния си експресивен маниер, защото може би това нищо чудно да се окаже и последния му матч в Черно море. Ако Левски спечели този двубой, струва ми се търпението на собствениците. Не е изключено да се изчерпа. Сините изпълняват гоф удар. Много напрежение в наказателното поле. Пред вратаря Китанов. Манолов плътно до Дъсли Милдер. Забави се изпълнението на този корнер. Падна футболист на Левски. Нещо сериозно. Последва удар от вратата. Удобен момент да видим повторението. Ето го подаването към Миро Манов, който мисля, че е в положение на засада тук. Намираше се за защитата на Левски. След това Пламен Илиев. Игра с ръка. Стоп кадъра показва, че той го прави вътре в наказателното си поле, макар че наистина ситуацията е доста спорна. Изключително сложна ситуация за преценяване. В това отношение съм склонен да разбера какво е на тримата рефери в момента. Но като че ли Пламен Илиев, освен че играе с ръка, го прави на позволено място. И в момента, в който излиза вече от наказателното поле, топката отдавна се отлепи от ръката. Но невероятни ситуации от съдийско естество се случиха в този матч. Мисля, че ще създадат немалко работа, както на всички нас днес, така и на колегите от предбанята, които в понеделник дълго и широко ще гледат тези положения с Антон Генов. А Черно море сега разполага с отлична възможност да вкара втори гол в мача. Отлична с оглед на това, че моряците са силни при подобни положения. Този път обаче никаква комуникация. Центрирането беше оставено да стигне до ръцете на Пламен Илиев. Размина му се на Пламен Илиев в тази ситуация. Повторението наистина показа, че той играе вътре с ръка, което естествено е позволено. Разбира се, ситуацията се развива толкова бързо, че и съдиите едва ли имат чак толкова време за размисъл. Трябва да решат мигновено какво се случва. А тук е момента да поздравим, разбира се, и добрата работа на нашите колеги, операторски екип, който излъчва този мач, защото видяхте всяко едно от тези положения, показано в достатъчно опции, за да преценим дали от втори, трети или четвърти опит какво е трябвало да се отсъди. Нещо, което, за съжаление, съдите нямат как да използват като нас. Междувременно Черно море може да организира контрадействия. Комел с дълго подаване.
топката е за Божилов. Добре овладява Божилов на гърди, не се справи както трябва Даниел Димов. След това все пак поправя грешката си. Изпраща топката в средата на терена. Кристовал Рамос е влязъл навътре. Няма нарушение. Даване на фланга. Спринтира Мирослав Манолов. Точно към него е насочена топката. Румейн Ели действа много правилно. Пламен Илиев нямаше как да стигне до тази топка преди Манолов и затова Ели не предприе излишни рискове. Изчисти далеч в тъч. Уважавани футболистите на Георги Иванов хващат нова атака. Комел изпълнява тъча. Бързо обаче домакините загубиха топката и сега Базил де Карвалио. Росен Колев се справя с него. Атаката на Левски обаче не е приключила, защото Гари Родригес получава. Тръгва да играе един на един. Гари Родригес влиза на скорост в наказателното поле и добра намеса на Георги Китанов, който беше затворил близкия си ъгъл и не позволи топката да се промуши между него и близката града. Добро отиграване на Гари Родригес. Каква взривна сила само притежава този футболист. Вижте как елиминира с лекота Сашо Александров. Закъснял шпагат след това на неговия съименник Александър и само добрата намеса на Георги Китанов предотврати гол. Вижте колко далече бяха един от друг Сашо Александров и Александър Александров. За това се стигна до удара на Гари Родригес, последван от добрата изява на Китанов. Невероятен шанс за Левски бе това. Гари Родригес отново показа, че наистина е класно попълнение с добрите си изяви. Нямаше късмет да отбележи обаче. Сега отново добра възможност. Този път Мюдър решава да не стреля директно, а подава вляво към Рамос. Рамос задържа. Успява отново да се справи с Александров. Сашо Александров определено не прави най-силния си мач в дефанзивен план. Останал един срещу един. На два пъти бе разминат доста лековато. Добре впечатление, че Левски играе по-силно, когато играе на скорост и когато контратакува. Проблема за сините, когато трябва трайно да задържи топката и да изгради атаката постепенно отбора на Иран Илиев. А след малко ще видим и смяна в състава на Черноморе. Виждам, че с номер 83-ти Кристиан Идалго, може би футболиста с една от най-добрите визитки в Черноморе, ще се появи на терена. Флангови играч. Ще замени Симеон Райков, бившия футболист на Левски. Ще запомним с едно-две центриране, но нищо по-опасно, което да бе несъздадено. Хората във Варна обаче го харесват и го изпращат с бурни аплодисменти. Кристиан Идалго е човека, който го заменя с 83-ти номер. Също флагови футболист в обща линия и без промяна в тактически план. Получава поздравления Симеон Райков от Георги Иванов. А Кристовал Рамос се подготвя да изпълни прекия свободен удар. Центриране на Рамос. Опасно посягане, след което топката е изчистена далеч напред. Играта е спряна, защото има футболист на Черноморе, който се превива в собственото си наказателно поле и това е Комел. Държи се за главата. Ще се наложи медицинския щаб на моряците да влиза на терена. Какво се случи? Ето още веднъж повторението. Сблъска се със свой съотборник Комел в опита си да стигне пръв до топката. Много неприятен сблъсък, но случват се понякога такива неща в футбола. Удобен момент за футболистите на двата отбора да поемат глътка въздух, да пинат по глътка вода и да съберат сили за оставащите около 15 на минути до края на срещата. Сериозна битка натича един на един между Черноморе и Левски. Немалко спорни положения. Отново и отново подаването към Миро Манолов. Излизането на Пламен Илиев. Да, той играе вътре в наказателното поле. Това повторение наистина е прекрасно и наистина колегите заслужават поздравления за тези чудесни повторения. Безспорно, може би първият спорен момент от мача, който категорично е ясен от всяко повторение, след, разбира се, гол от засада, който вкара Левски. В случая важното е, че съдиите свириха правилно. И когато те се не представят на ниво, също трябва да бъде отбелязано. Черноморе ще направи нова смяна. Ермес Палмино е абсолютно готов да се появи на терена. Може би при следващото спиране
венесуелския централен нападател ще се появи. Интересно на чие място. Нищо чудо Миро Манолов да бъде изваден. Да раздаде се колкото можа Манолов. Сега беше ритнат здраво от Ромей Нели. И това е фал в полза на Черно море. Ето го момента на смяната. Ермес Палмино, който в един момент беше звездата на Черно море, се задържа все по-често на резервната скамейка и причината не е футболните му качества, по-скоро странния характер, за който тук във Варна хората продължават да говорят. Често се самоизолира, често не тренира с настроение и очевидно това е причината, поради която да му пада толкова често формата. А сега Георги Божилов е изпратен с подходящите овации и аплодисменти от стадиона, от феновете на стадиона, които виждат като един от лидерите на отбора след Георги Илиев. Ето го Ермес Палмино, а това е гол, с който Жоро Божилов откри резултата. Още рано-рано в матча в 9-та минута. Интересна смяна, сега обаче като че ли пак ще се запази постройката. Може би Манолов ще си остане на фланга, Палмино ще води атаката вместо Божилов. Двамата могат да разменят често местата си. Въпросът е Георги Илиев, дали ще успее да измисли нещо зад тях. Сега подава в дясно за Сашо Александров, който не успява при пробива си. След това обаче Георги Илиев отново активен. И това е корнер. След толкова много усилия видя се кой е капитана, кой е лидера. Успя да притисне Ромей Нели и спечели корнер. Тичат. Това са възгласите на феновете тук и абсолютно ясно, че Ели игра последен с топката. В тези минути Черно море показа, че има характер, ако не друго. Разминават се двама футболисти с топката. Росен Колев опитва ефектно изпълнение. Падна лошо обаче и може би играта ще бъде спряна. Е, това наистина е рисковано поведение, защото от една страна може да вкараш важен гол във важен момент, при това по ефектен начин, но от друга страна обаче падането беше тежко. Гледаме пак Росен Колев. Даже успя като че ли да ритне в главата съперник. Даниел Димов, не. Не бе ритнат в лицето, но бе опасна ситуацията и при падането Росен Колев се контузи. Това е проблем за Георги Иванов, който вече извърши две смени на пейката. Са освен резервния вратар Емил Михайлов, още Симеон Симеонов, Слави Сталев, Живко Атанасов, Коста Янев и в общи линии това е. Може би Живко Атанасов е опция, ако Росен Колев не успее да продължи матча. Но той вече е на крака, така че най-вероятно няма да се стигне до там. Юрушата на ЦСКА ще довърши матча срещу Левски. Трябва обаче да излезе от игра. Такива са правилата. Някакво схващане в прасеца получи Росен Колев при акробатичния си опит да отправи изстрел с задна ножица. Не му спори играта на Базил де Карвалио. Малко топки бяха отправени към него в двубоя, а и то не направи достатъчно, за да попада в позиции удобни за неговите съотборници да го намират. Много офанзивен Левски в последните минути. Да видим дали това ще донесе необходимия резултат. Включване на Орли и Старокин по левия фланг. Добър матч за Старокин. Уплътняваше добре зоната си. Когато беше възможно, се включваше, участваше дейно в атаките на Левски, особено през второто по време важи това. Не толкова през първата част, колкото сега. Центриране. Липсва идеята в играта на Левски с тези непрекъснати центрирания. Защитата на Черно море не е затруднена. Разполага с високи снажни бранители Георги Иванов. Кристовал Рамос, поредното центриране. Отново Росен Колев е там, където трябва. Георги Илиев. Възможно за контратака. Кристовал Рамос обаче се прибира на време. Извършва нарушение. Изпълнен фала. Майнели много спокойно към Пламен Илиев. 9 минути остават до края на редовните 90. Пробив на Орли Старокин. Руслав Манолов се върнал, за да го покрие. Лошо подаване обаче към Базил де Карвалио. Не се усеща присъствието на терена на Жоао Силва. Той заедно с Базил де Карвалио и Гари Родригес са тримата футболисти, от които се очаква да отбележат решителния гол.
Карвалио, владяна гърди. Каза се Росен Колев да го бие за първа топка, защото трябваше да подсигури Сашо Александров и той го направи както трябва. Паломино, надскочен от Старокин. Сашо Александров след това връща топката. Илян Илиев има претенции, че топката е напуснала очертанията на терена преди Сашо Александров да комбинира със своя вратар. Много сериозна битка на терена на стадион Тича. На моменти обаче се минават някакви граници. Не знам дали случай не е точно такъв. Гари Родригес показва, че срещу Жоао Силва играно твърде грубо. Ивайло Стоянов така ли не че обсъди нарушение, да видим. Това не бе най-грубото нарушение в футбол, но бе очевидно. И немалко рефери биха дали картон за него. Ние обаче не обичаме да даваме къл. И за това ще гледаме как ще го изпълни Левски, защото сините успяха да стигнат през второто по време до две опасни положения и двете обаче бяха при контратаки. Един път топката дори тръгна чак от вратаря Пламен Илиев. Когато не се създават достатъчно положения, няма как да има кой знае каква ефективност. Левски без това, като изключим Карвалио, не е известен с това, че опозотворява повечето от положенията си. Сега може би именно за това точно африканецът се готви да стреля. Един играч в синьо, вклинен в стената от петима души. Остават само четирима на стена. Преместват се естествено на по-близко разстояние да попречат на Карвалио и Рамос. Карвалио стреля, рикошет и корнер. Левски не се възползва от шанса си. Сега ще има последна смяна. И Стефан Велев е на път да се появи на терена. Бившият хав на Берое е готов и е вече при четвъртия съдия на Стоян Денев. Но това ще се случи след изпълнението на този корнер. Центрирана топка на близката града. Де Карвалио играе с нея. Нищо опасно. Поне до тук няма нарушение според рефера срещу футболист на Черно море и играта продължава. Условия за контрадействие. Георги Илиев разменя пас с Паломино, след това печели само тъч и ето че Ивайло Стоянов взима едно много странно решение и спира контратака на Черно море. Бързо изпълнен тъч, за да пусне смяната. Рене Михелич излиза от игра. Човека, който изравни резултата с гол от засада, признат обаче от съдийската бригада, свърши своята работа. Що годе с този гол, иначе не може да бъде запомнен като човек, който да изгражда кой знае колко добре атаките, не замести достатъчно пълноценно, струва ми се, Владимир Гаджев. Да видим как ще се справи Стефан Велев, който разполага само с 6-7 минути, за да направи разликата в този матч. А сега Черно море е по-близо до вратата на съперника. Лошо решение, топката е в краката на Рамос. От два пъти му се размина да бъде пратен на земята след остри влизания. Сега Старокин си играе с огъня. Пресират играчите на Черно море. Ивайло Стоянов упорително не отсъжда нарушение за никого. Най-накрая го прави. Прави го в полза на Левски. Чувате може би сами реакцията на хората. Някои от тях доста експресивни около нас. А Георги Йоров продължава нервно да ходи. Струва ми се, че пи един на един този мъжки футбол. Нищо чудно. Собствениците на Черноморе дадат още един шанс на Георги Йоров. По принцип Черноморе е клуб, в който не се говори твърде много за нещата от кухнята. Те трудно стигат до медиите, но в случая изварна, да кажем, се говори, че наистина този матч можеше да бъде и последния за Гонзо. Това ще разберем по-късно. Нещата сега вървят добре за него и отбора му. Заради хубавата контра, която предприеха на футболистите в зелено-бяло. След това обаче Кристиан Идалго не успя да измисли нищо интересно. Много се забави и като някакво чудо видяхме нарушение в полза на Черно море, което спаси атаката на домакините. Ето Идалго. Георгиев гласи топката. Преди да прати в наказателното поле, ето част от колоритните фенове на моряците. Колко подобни матча изиграл Георгиев, няма нужда да ви казвам.
ще успее ли за пореден път да бъде спасителен с добро центриране, удар, решаващ намеса или шпагат. Ще разберем следващите няколко минути. Ето го центрирането на Георги Илиев, без проблеми за Пламен Илиев. Двамата са фамилници в един и същи епизод от матча. А Левски този път не се справи с контрадействие. Напротив, нещо много интересно могат да направят моряците. Ермес Палмино чака центриране в наказателното поле. Забави се там вляво и дълго и накрая удар към вратата. Това не е гол. Изключително на положение пропиляха домакините. Пламен Илиев не е доволен. Ръкомаха към средничния съдя Веселин Мишев. Очаквала явно засада или нещо подобно. Старокин също показва някакви странни жестове, но поне за мен пасък, извеждащия пас началото бе редовен. По-важното е, че Черно море най-накрая създаде много чисто положение и го пропусна. Сега Георги Илиев отново показва къде ще прати топката. Росен Колев е много опасен в играта с глава. Същото важи за Александър Александров, но Илиев праща топката твърде близо до вратаря на Левски. Пламен Илиев, между другото, показва някакви нерви. Това е, може би, едно от малкото качества, които не са особено симпатични в този млад и много перспективен вратар. Все по-често изпуска нервите си и преди малко отново изпута съперник. Преди това викаше по съдята. Твърде малък и за да прави подобни неща капитана на Левски, особено с лентата на лявата си ръка. Трябва да внимава малко повече какъв пример дава на своите съотборници. Заслужава аплодисменти в ситуацията, когато отрази удара на Мирослав Манолов, който се обърна елегантно, но с крак Пламен Илиев изби. Натиска за Черно море в последните минути на срещата. Даниел Димов с глава, дъсними удар. Притиснат от Идалго. Изпраща топката далеч в половината на Черно море. Сашо Александров ще изпълнява страничното хвърляне към Манолов. Много се стара Мирослав Манолов. Има нарушение срещу Гари Родригес. Бързо изпълнена е фала. Велев търси Жоан Силва. Росен Колев стабилен с глава. Велев след това. Отново ще последва тъч. Спомена ви Деян за това, че Георги Иванов може да бъде заменен на треньорския пост в Черно море. Изключително слабо започнаха моряците пролетния полусезон. Три поредни загуби, но днес срещу Левски играят мъжки. Заслужават да спечелят тази точка. Даниел Димов позволи на Идалго да овладее. Декарвайо се бори в другата половина. Тъча отново е за отбора на Черно море. Георги Иванов готвя още една смяна. Трета и последна в неговия тим. Живко Атанасов ще се появи в игра при следващото прекъсване на играта. Не бърза Георги Китанов. Четири минути допълнително време назначава Ивайло Стоянов. Четири минути на надеждата за един от двата отбора, че може да стигне до победата. Черно море и Левски не се предават. Променя ли играе с глава? След това Ермес Палумино. Георги Илиев връща към Ермес Палумино. Той в добра позиция. Беше затворено обаче много на време. От Ромей Нели, решителна намеса на французина в важен момент за сините. С тяло Ромей Нели не позволи на Ермес Палумино да отправи решителния удар. След това центриране в наказателното поле на Черно море. Гари Родригес дебне за грешка, такава не се случи. И Сашо Александров играе на сигурно. След това Орли Старокин с глава. И Даниел Димов връща напрежението в половината на Черно море. Претенции за засада. Точно така. Има високо вдигнат флаг на страничния съдия от далечната страна на екраните ви. Това е Крум Стоилов. Илян Илиев казва на Даниел Димов, че не бива да бърза в такива ситуации. Беше съвсем сам Даниел Димов. Можеше спокойно да овладее топката, да я свали долу на тревата, а не да бърза. Ето я смяната. Живко Атанасов вместо Мирослав Манолов.
Китанов. Димов с глава. Невероятна битка между Идалго и Дъсни Мюлдер. Спечели един отборството холандеца. Кристовал Рамос комбинира в центъра. Топката стига до Гари Родригес. Сашо Александров не му позволи да пробие. Близо 2 минути от допълнителните 4. Вече са в историята. Велев. Даниел Димов. Той има тежък удар. Позицията естествено не предразполагаше. Падане на Базил де Карвалио в наказателното поле. Няма кой да отсъди такава дуспа. Кристовал Рамос. Георги Илиев също помага на Сашо Александров в заключителните минути на матча. Старокин изпълнява тъча към Велев. Меко центриране на Стефан Велев, право в ръцете на Георги Китанов. А футболистите на Левски имат претенции за дуспа. Илян Илиев не е на себе си. Жоао Силва се изправя на крака. Ние ще гледаме внимателно. Ето го Илян Илиев. Останаха дискусионните положения в този матч. Голът засада на Рене Михелич. Но тук определено Жоао Силва беше свален. Вижте по какъв начин. Ето го центрирането към него. С двете ръце беше хваната Жоао Силва. Вярно, че е с гръб към вратата, но спокойно главният съдия Ивайло Стоянов можеше да отсъди дуспа в тази ситуация. Мисля, че 11-метровия наказателен удар беше справедливо решение в този момент, в последните минути на матча, защото Жоао Силва беше свален с прием от борбата в наказателното поле на Черно море. Но странно защо Ивайло Стоянов си замълча. Тъч за Левски, бързо изпълнен. Нарушение в първия момент или поне се позабави с съдийския сигнал. Ивайло Стоянов, фаул е срещу Комел. Матч с много спорни положения. Труден за ръководене. Но трябва да признаем, че реферите сбъркаха в не една и две ситуации. Следното положение е факт от преди малко. Задържането срещу Жоао Силва в наказателното поле. И вместо да отсъди дуспа, Ивайло Стоянов прецени, че срещу Жоао Силва е играло чисто. Много претенции ще имат и от двата щаба, защото припомням ви, че гола на Левски, изравнителното попадение за 1-1 стана от засада. Вижте по какъв начин беше свален на тревата Жоао Силва. Това ако не е дуспа, здраве му кажи. Така или иначе, Черно море и Левски си разделиха по една точка след равенство 1-1 в много мъжки и здрав матч на стадион Тича в град Варна. Божилов открива в 9-та минута след изпълнение на ъглов удар по страна на Георги Илиев. Само 3 по-късно обаче Рене Михелич изравни с гол от засада. Оставям ви в ръцете на Деян Веселинов и Станислав Стоянов и първите отзиви след този матч. Естествено ще чуем мнението на двамата треньори Георги Иванов и Илян Илиев.